Няма да има правителство в рамките на 43-тото Народно събрание. ГЕРБ, Реформаторският блок и Патриотичния фронт не постигнаха съгласие, тъй като имат непреодолими различия по някои от секторните политики. Това съобщи след поредния кръг от преговори Цветан Цветанов. Така страната върви към предсрочни парламентарни избори. Можем да кажем, че не сме в състояние в 43-тият парламент да стигнем до принципно съгласие за секторни политики и да продължим да управляваме с имащото парламентарно мнозинство, което има 43-тия парламент и подкрепеше до настоящия момент правителството на Бойко Борисов. Искаме да ви благодарим на вас, но искам се все пак да благодаря на колегите за това, че действително и работните групи, и експертите, тук и Влади Горанов, финансовия министър, който знаете, че винаги, когато се говори за политики, винаги се обвързва и с финансовите възможности на държавата. Така че благодаря на всички колеги и действително искаме все пак да бъдем искрени и към вас за това, че 43-тия парламент няма да е в състояние да излъчи кабинет и ще се отива на предсрочни парламентарни избори по съответните конституционни процедури, които ще бъдат определени от президента на Република България.